Приятели, днескашният клип ще е малко по-различен от обичайното, понеже забравих да снимам сутринта, но като цяло ежедневието до мача си беше едно и също. Както съм казал и в предишни видеа и за напред ще говоря доста, рутината, която правите в деня преди мача и в деня на мача трябва да е една и съща. В случая аз направих това, което видяхте в предния клип, а именно мобилност. Хапнах едно и също, както винаги. Това, което си правя за да ям са яйца с ориз и монстър, но не взимайте пример с монстъра от мене, особено ако сте под 18. Пътувахме за мача малко и закъсняхме и затова не снимах и по пътя. Накратко, малко луд ден и мача и той не беше от най-хубавите, но важното е, че спечелихме с 2-1. Отново трети матч подред вкарах гол. Започнахме доста слабо матча, понеже бяхме доста разконцентрирани. Буквално център за тях, дълга топка. Не докоснахме ние изобщо топката. Получи се корнер и от корнера ни вкараха. Още първа минута. Приятелката ми, която в момента ме снима и ми се смее, защото светкавицата ме осветява, е снимала части от матча и гола. Нали снима гола? Да. И трябва да го видим. Видях, че около 10 на минути е снимала от матча. Ще направя анализ на абсолютно всеки един момент. Това, което съм направил добре, това, което не. Така че се надявам все пак да се получи един стойностен клип. Този отбор, срещу който играхме, в миналия матч са спечелили, доколкото разбрах, понеже не съм много сигурен, срещу другия отбор, освен нас, които се борят за първо място. Което означава, че един от отборите, които се борят за първите места, вече го победихме и остава още един. И още един полусезонно, както и да е. В общи линии добре са нещата, добре се представям аз. Смея да кажа, че отбора е доста добре и колективно и вече в синхрон започваме да влизаме в комбинации. Не играем най-красивия футбол, но това, което се изисква от нас да си печелим трите точки, го постигаме. Този път ще ви покажа как трябва да ядете след матч, понеже си поръчихме около килограм и половина храна, китайско, суши, спагети, какво ще си взехме? Пиле със сладко кисел сос, така че после ще ви снимам със сигурност храната и със сигурност за храната след матча, не преди матча, след матча трябва да вземете пример от мене. Играх около 65 минути, може би. Чувствах се доста добре, но така е прецени треньора и в крайна сметка, както казах, са важни трите точки. Но въпреки това съм много гладен и съм сигурен, че ще изядем абсолютно всичко. Приключвам с това и предполагам до 20 на минутки, то всъщност след преваше, след секунда, ще се видим отново. Най-накрая дойде храната. Както ви казах, кило и половина храна, защото сме много гладни. Ето, това е в първата кутийка. Това може би ще е за предястие. Да. Това ще го изядем супер бързо. Преминаваме към второто нещо. Тук залагам, че ще са спагетите. Не, аз мисля, че сладки киселя сос. Спагетите са. Не! Да. Ето това са пилешкото и ето това е сладко киселя сос. Само секунда, че нещо е доста мазничък. Брутално. Между другото, на мене китайското ми е любимата кухня и това мога да го ям абсолютно всеки един ден. Да, ма не се седи за нея, поиска пица. Добре, че бях аз. Да, класиката си е класика. Когато бях в Плевен преди 15 години, шегувам се преди една година, абсолютно всяка седмица ядох китайско и ето това са спагетите. И аз нямам един. Това тук е цялото хранене. Взехме се една количка. Ето така трябва да ви изглежда храненето след матч, не както предния път, където ви показах спагети,
които си бяхме направили. Не, ето това е. Не ти ли харесаха? Не, те са хубави, ама не са подходящи за след матч. Та в общи линия е това. Сега ще го хапнем, след като се наедем. Ако не ни домрази, Омразен да говориш. да, омръзни да говоря. Ако ни домрази, най-вероятно ще направим рейтване на всяка една храна. Макар че за мен всичко е десятка, но както и да е. Оставам ви да хапнем и по-късно или утре ще се видим пак. Приятели, както ви обещах в този клип, ще има моменти от самият матч, като преди да преминем към заключението ще направим анализа. Извадил съм 4 момента, в които участвам и аз, като в първия ще ви покажа техния гол, който беше от самата минута. Нашият централен защитник връща топката към вратаря, за съжаление неуспешно, при което получават ъглов удар, както казахме. Центриране, удар с глава и още от самото начало ни отбелязаха гол. Това, което искам да отбележа тук е, че не е много хубаво нещо, когато първото нещо, което получиш по време на матча е гол, но ако можем да избираме между това да допуснем гол рано в матча или към самия край, е със сигурност по-добрия вариант първият, защото имаме цялото време на света, за да се върнем в матча и дори да го обърнем. Със сигурност обаче не трябва да се случва така, защото това е един доста голям знак, че ние не сме били подготвени, не сме били фокусирани и съперника се възползва от тази наша грешка. Във втората ситуация спечелихме фаул за нас, при което се опитахме да организираме веднага контратака, макар че контратака е силно казано, тъй като те са събрани отзад. Девети номер съм аз, като играя централен нападател и в случая съм слезнал между линиите. Първото нещо, което винаги говоря, е трябва да се опитвате да играете напред и след това да сменяте и фронта на атаката. В моя защита тук не смених фронта на атаката, защото това е нашият бек и той е с крилото на другия отбор, което означава, че тяхното крило се връща в защита и би било трудно да сменяме фронта толкова често. Малко по-напред беше и нашето крило, което отново имаше защитник на гърба си и ако бях сменил фронта, по-скоро бих набутал моите съотборници. За сметка на това, знаех, че имам свободен десен бек, като всъщност това не е нашият бек, а това е нашият халф, който е разширил и от дясната зона се получаваха доста добри комбинации по време на целия матч. Другото нещо, което обаче трябва да ви направи впечатление е, че веднага след като дадох паса, тръгнах напред, за да искам топката в пространството. Първото нещо, защо го правя това, е защото играчите абсолютно всички, както може да забележите, главите им са върху топката и моят съотборник и аз мога да взема топката в сянка. Втората причина защо го правя това нещо е за да форсирам играта и също така самото ми движение ми помогна да вкарам гола. Ще забележите и напреде в клипа колко често искам топката и също така доста често самото ми движение ми е помагало, за да отбелязвам немалко голове. Ето това вече е нашият бек, който дублира фланга. Въпреки това играем вътре. Ето този играч, който е по-близко до камерата, е нашият офанзивен халф, който беше на върха на атаката. Едва трети мач не, но смея да кажа, че е доста добре. Започваме да си партнираме отпред. От другата страна, малко по-напред, играчът, който получи паса е нашето крило и капитан в отбора, като тук му отнеха топката, но той веднага се втурна в негативна преса, веднага искаше да си вземе топката, което само по себе си показва, че макар и да сме допуснали гол, ние не сме се отказали, а точно напротив, искаме да направим всичко възможно да си вземем топката, за да отбележим гол и за да си вземем трите точки отново. Когато видите такава преса в трета, четвърта, дори бих казал и във втора лига, доста често играчите се планират и първото нещо, което им идва на ум е да изритат топката, както се случи и в този матч, като в една друга ситуация топката би останала в нас, ако изрита малко по-силна, ако нашия централен защитник беше попаднала топката в него, но както и да е, въпреки това нямаше контратака за тях, даже напротив спечелиха тъч, от който ние успяхме да се прегрупираме и отново да си вземем позициите. Във втората ситуация гледайте внимателно отново
моето движение и колко пъти ще искам топката. В случая с топката е нашето крило, което е слезнало да иска топката и тук се обърна много добре. Влиза между линиите и момента, в който е свободен, се обръща напред. Съответно, аз разбира се искам топката с размахнати ръце, но тук важното, което искам да забележите е, че когато играчът влезна навътре, започнах да правя едни ситни крачки назад, за да му освободя пространство. В момента, в който обаче нашето крило влезна навътре, директно след това се втурнах към свободната зона. Защо го направих това? Първото, разбира се, увлякал е защитниците със себе си и ми оставил пространство на мен, което мога да атакувам. Но и втората причина да го направя е защото с това пространство поставям в изключително неудобна позиция двамата им централни защитници. Има два варианта в случая. Първият вариант е централните защитници да бият моят съотборник, но така остават мен сам и мога да вкарам гол. Вторият вариант е тези централни защитници двамата да си останат на място, както всъщност се и случва, и така моят съотборник остава сам и това пространство около дъгата го превзема и може да прави каквото си иска. Може да пусне пас, може да завърши. Изключително опасна зона и отново виждате как с едно простичко движение освобождавам и аз пространство и моят съотборник си създава ситуация да стреля. И оставил съм клипа отново по-дълъг, защото когато моят съотборник ми освободи пространство, отново оставам сам и може да ми пусне пас. Да, доста труден пас е, но все пак е опция, която съм сигурен, че ако продължавам да я търся, рано или късно ще я получа. След това последва пас към нашето крило. Дали беше най-добрата опция? Не мога да кажа, тъй като имаше доста възможности. Можеше и да стреля, както казах, можеше да пусне паси към мен, но както и да е, добра техника с фаулс, но просто не се получи по най-добрият начин. Ако паса беше малко по-напред, както атакува нашето крило, лично според мен със сигурност щеше да вземе топката пред защитника и да вкараме гол, но както и да е, важно е движението и е важно как тези малки детайли правят отново толкова голяма разлика. Оставил съм ситуацията отново малко по-дълга, защото за трети път, кой е на път да получи топката? Именно аз. В случая нашият Хал доста добре дава скрит пас. Това е едно оръжие, което съм говорил и в други видеа. Изключително е добре да го използвате и със сигурност ще ви бъде много от полза. Не гледате към играча, директно давате скрит пас. Моята идея тук беше да пусна топката да мине напред, за да мога след това дали да я центрирам, дали да завърша с удар. Едно защитника я пресече, както и да е, няма никакво значение. Отново се повтарям както по-рано. Важно е движението. И оставил съм ситуацията все още, защото за четвърти път размахвам ръката напред. Отново искам топката, отново съм готов да отбележа гол и атакувам пространство, което е толкова голямо между бека и централния. Доста труден пас е, не очаквам със сигурност всяка една топка да е към мен, но във всяка една топка съм готов, за да мога да реагирам. Тук искам обаче да ви покажа как съм статичен и момента, в който видя, че нашия халф, в случая който се е върнал, получава топката и е готов да направи следващото си действие, а именно паса, правя едно дълговидно движение, което е към централния и да атакувам, за да мога да си спечеля както пространство, така и да бъда на скорост. Отново се повтарям, дори потретвам доста малки детайли, които са ми доста от полза лично на мен. И оставам ситуацията за пети път, последен, след като не съм получил топката, слизам да искам топката пред защитника. В момента, в който слезнах обаче, не знам дали забелязахте, нашият Хал веднага взе моята позиция и взе това свободно пространство. Тук прескочих топката, дали можеше с едно да ме я пусне, доста трудна ситуация, защото това се случва на дуспата, така че може да си представите колко е малко пространството. Отделно не съм сигурен дали не съм и засада, както и да искам да видите колко класно изигра ситуацията. Има позицията, може да завърша, но въпреки това замахна по много добър начин и доста жалко, че му се удари в другия крак. Ще да стане един доста красив гол. Отново го връщам. Ако тук я беше бутнал настрани, цялата атака, цялото движение, всяко едно докосване на всеки един играч щеше да бъде супер. Но както и да е, макар и да се заплете, все пак стигна до удар, което бих казал, че е доста важно за завършека на всяка една атака. И преминаваме към последната ситуация, в която всъщност е и голът. Това в случая в средата е нашият бек, който смея да кажа, че има доста добър
нюх към атаката и доста умело успява да се включва. Да направя малко предистория, преди да се стигна до тази ситуация. Мисля, че беше дриблирал около 2-3 играча. Успя да си задържи топката и да я гардира, след което се обърна и там е сниман самия клип. Даде пас и веднага след това атакува свободното пространство. Виждате, и двамата играчи са увлечени по топката. Виждате колко голяма дистанция има между централния и между бека. Съответно нашия бек и нашето крило веднага се възползват, получава пас и ето какво се случва. Пас към мен и завършвам. Като разбира се не е толкова простичко колкото изглежда, защото цялата тази ситуация я бях предвидил доста по-отрано и абсолютно винаги си оставам пространството на първа града. Както може да видите, аз съм на втора града, около втория централен защитник и пространство между този централен защитник. И този централен защитник е изключително огромно. Ако аз съм до втория централен защитник, до ето този централен защитник, то със сигурност няма да успея да си спечеля позиция. Точно за това се върнах малко по-отзад и момента, в който видя, че нашият бек замахва да дава пас, аз вече съм на спринт и съм на скорост. Замахна, при което след като замахна, аз вече съм си спечелил позицията. Минал съм пред този централен защитник. Тук не може да се види, понеже камерата е доста далеч, но аз съм пред централния защитник. Загърбил съм техният бек, мисля, че това не съм сигурен, няма значение. И вкарах гола. Искам да направя едно заключение на анализът преди да преминем към края на самият клип, тъй като е изключително важно лично според мен. Най-ключовото нещо, което може да си вземете като поука е важността на самото движение. Колкото повече искате топката, колкото повече се предвижвате да търсите пространствата, колкото повече се опитвате да си ги създавате тези пространства, толкова по-голям е шанса вие да получите топката. И другото важно, което искам да отбележа тук е, че не винаги ще получите топката, но не трябва да се ядосвате. Да, ако печелите с 2-3 гола и не получите топката, няма да се ядосвате, но дори и да губите отново, менталитетът и начина ви на мислене трябва да ви остане. Независимо какво се случва, в главата трябва да бъдете максимално свежи и трябва абсолютно винаги целта ви да бъде да спечели отбора. Както очаквах, така и стана. След като се наядахме, директно легнахме да спим, по-скоро аз. Заспах доста раничко към 11. Буквално се наядохме, гледахме малко телевизия и заспах. Не успяхме да изядем всичко, просто защото момичето зад камерата изобщо не ми помогна. Но за сметка на това аз се наядох страшно много. Събудих се сутринта, пих кафенце и както знаете, след всеки матч е активната почивка. В случая аз не направих възстановителна тренировка, но за сметка на това пък сега ще се разкарваме целия ден навънка и краката ми със сигурност няма да стоят целия ден на дивана. Така че моят съвет към вас за след всеки матч, правете някаква активност. Дали ще е колело, дали ще да бягате, дали ще е стречинг, просто правете нещо, с което краката ви да възстановят за следващата тренировка. Надявам се да ви е бил интересен този клип. Малко по-различен е от това, което трябва да е по принцип. Малко отзад напред започнахме, но със сигурност, поне този път, като има моменти от матча, стига гледализи, ще е по-интересно. Харесайте клипа, абонирайте се за канала, оставете по един коментар и скоро ще се видим.